Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Вая. Никога до сега не съм правил клип за Аляска или по-точно за мистериите, свързани с този мистериозен щат. Но в крайна сметка реших днес да ви запозная с Аляска. Какво представлява този щат и какви тайни крие, ще научите днес в този видеоклип. Имам една невероятна новина за всички вас. Може да подкрепите моят канал с супер благодарност, да напишете коментар и вашият коментар да се отдели от всички останали. Как става това ли? Долу в секцията с лайк и дизлайк бутона ще намерите бутона благодаря. Натискайки върху него, вие ще може да подкрепите моят канал. И тук идва най-хубавата новина. Всеки подкрепил моят канал ще бъде споменат във всяко мое следващо видео. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Всички знаете къде се намира Аляска и какво представлява този американски щат като цяло. Но знаете ли, че това е най-мистериозният щат на Америка и е едно от най-необичайните места на Земята, където хората и самолети често изчезват, където живеят страшни същества и гиганти. Днес ще научите за всички тези подробности. В този видеоклип ще ви разкажа какво се случва в Аляска сега и какви необичайни и необясними находки са били открити там. Триъгълник. Всички знаят за прословутият Бермудски триъгълник, който се намира в Атлантическият океан. Мнозина са чували за японският триъгълник на дявола, който също е голяма мистерия. Но не много хора знаят, че Аляска може да се похвали със своя триъгълник. Границите му са белязани от градовете Джуно, Анкоридж и Барао. Последният е известен още като Уткиаквик. Триъгълникът в Аляска по същество е подобен на Бермудския триъгълник. Тук също се случват необясними и необичайни странности, както и изчезване на хора и транспортни средства. Едно от най-странните изчезвания се е случило през 1951 година, когато в този регион е изчезнал товарен самолет. Той е летял по график и всичко е било наред, докато времето не се е влошило. Екипажът е съобщил, че е започнал силен дъжд, било е много студено, а видимостта е била много ограничена. В резултат от което самолетът е изчезнал без следа. Въпреки дългото търсене не са били намерени никакви останки от самолета. Това изчезване е все още едно от най-мистериозните в историята на Съединените щати. Няколко години по-късно ситуацията се е повторила с друг самолет. Този път е изчезнал самолет с 4 пътници на борда. Също в последствие не е бил намерен. Тези две бедствия могат да се обяснят със съвпадения, суров климат или просто снежната обстановка на Аляска. Има още един проблем и че той е, че тези изчезвания продължават до ден днешен. Ако трябва да вярваме на статистиката, за цялото време повече от 16 000 души са безследно изчезнали в триъгълника на Аляска. Според местните жители, изчезването на хората се обяснява с митично същество, което е по-известно като човекът Видра, който отвлича хора и като цяло те вярват, че триъгълника на Аляска е място за зли духове, които отвличат хора и транспортни средства, докато учените смятат, че геопатогенните зони са виновни за енергийните вихри и екстремните електромагнитни лъчения. Има и трета версия, която гласи, че изчезването на хората е пряко свързано с военните, които участват в тайни проекти в Аляска. По един или друг начин все още не е напълно ясно какво точно се случва в този триъгълник и каква е точната причина за мистериозните изчезвания. Чудовище. Аляска е отдалечен регион, което означава, че е идеално място за живот на непознати и неизследвани същества. Едно от тях може да живее в Аляска точно сега. Преди няколко години той е бил заснет на камера. Жител от американският щат е заснел на камера мистериозно 5-метрово дълго същество. Според автора, той е успял да заснеме непознато същество за науката. Авторът е споделил, че никога до сега не е виждал нещо подобно. Когато авторът е публикувал това видео в социалните мрежи, са се появили различни мнения. Някои са твърдили, че той се е натъкнал на гигантска есетра, а други са потвърдили, че това най-вероятно е някакъв вид чудовище. Но учените смятат, че няма поле за притеснения, тъй като според тях това е парче въже, което се е залепило към големите парчета лед, понеже както виждате на кадрите това същество следва течението по един или друг начин. До сега не е ясно какво точно е заснел автора, но според мен не си струва да отхвърляме версията с неизвестното чудовище. Бигфут. Вероятно Бигфут е най-известното
и мистериозно създание в целия свят. В Северна Америка определено се вярва, че той живее там. Според легендите, Бигфут живее в северо-западната част на Съединените щати и Западна Канада. Той е бил многократно забелязван в различни части на Северна Америка, а Аляска не е било изключение. Както споделят местните, през последните години многократно са се сблъсквали с Бигфут. Много от местните са се натъкнали на огромни следи, оставени на земята. Дори са успели да ги заснимат. Съдейки по снимките и видеоматериалите, това не са следи от мечка или на нещо подобно на мечка. Не се знае с точност обаче дали това е бил Бигфут. Ако е така, значи той живее в Аляска или по-голям процент от тях. Но във всеки случай смятам, че съществуването на Бигфут е напълно възможно. Възможно е той да живее в този далечен щат. Както се оказва, в Аляска може да намерите следи не само на Бигфут, но и останки на истински гиганти, чийто череп е 3 пъти по-голям от нашия. Гледайте по-напред, за да разберете подробности за тях. Гиганти. Скелети на гигантски хора са се намирали в различни части на земното кълбо. Снежната и далечна Аляска не е било изключение, макар че почти не се говори за гигантите в Аляска. Но междувременно през миналият век тук е било открито цяло гробище на гиганти. Черепът на един от тях е бил с дължина 58 см и 30 см ширина, което е около 3 пъти по-голямо от черепа на обикновен човек. Те са имали много необичайна форма. Освен това, всеки череп е бил подлаган на специални процеси, като трепанация например, в следствие от което е бил удължаван. Подобни черепи са били откривани и преди години в Перу. Те по-скоро са приличали на черепи на извънземни, отколкото на хора. Означават ли тези гигантски находки, че древните жители на Аляска са били гиганти без изключение? И дали са имали културна връзка с народите от Южна Америка? Това е много интересен въпрос, но е възможно никога да не разберем отговора. Динозавър. През 2015 година в Аляска е бил открит динозавър. За щастие или за съжаление не е бил жив. В северната част американски учени са открили останки на така наречения динозавър с патешки клюн. Учените са обърнали внимание на факта, че образуването е било на брега на Арктика, което означава, че животното е живяло толкова далече на север, където е съществувало живот преди повече от 69 милиона години. Установило се е, че динозавърът е бил тревопасен, висок повече от 9 метра с необичайна форма на муцуната, наподобяваща патешки клюн. Животното също е притежавало стотици зъби. Вероятно днес най-близката му роднина е птицечовката, така че тази находка на археолозите може да има много по-дълбок смисъл, отколкото си представим ние. Черепът на легендата. През 2014 година археолози са открили в Аляска черепа на легендарната мечка. Легендарна е, защото е свързана с легенди за специален вид полярна мечка. Намерената находка е напълно непокътна череп на полярна мечка. Черепът на мечката е тънък, удължен отзад. Има необичайна черта около областта на носа. Това е един от старите черепи на полярните мечки, открит в Аляска. Находката е била от интерес както за учените, така и за местните жители на Аляска. Учените са потвърдили, че през древните времена на територията на Аляска са живели много големи полярни мечки. Потвърждавайки предположенията, учените ще могат да пресъздадат картина и да разберат как точно са еволюирали полярните мечки и също така да разберат дали все още има техни представители на нашата планета. Но местните са получили истинско потвърждение. Митологичното същество се е оказало съвсем реално. Маниста. Учените смятат, че Колумб не е първият европеец, който е открил Америка. Според повечето учени, първи са били викингите. Те са открили Америка почти 500 години преди него. Сега експертите имат основания да смятат, че след викингите и други европейци са могли да посетят тези земи. Преди години археолози са открили стъклени манисти в 3 различни района на Брукс Фокс в Аляска. По-рано на тези места са живеели инуитите. Археолозите и преди това са откривали манисти в този регион, но този път откритието се е оказало уникално, защото заедно с манистите учените са открили няколко гривни, пръстени и въже, направени от растителни влакна. Именно тя е помогнала на изследователите да проведат по-задълбочени изследвания и да разберат точно кога са били създадени артефактите. Анализите са показали, че това е било между 1397 година и 1488 година. Предполага се, че тези манисти са били създадени в Венеция през 14 век, а след това са започнали да се продават на запад, преодолявайки над 17 000 км, след което са били пренасочени с лодка през Берингите и са достигнали до Аляска. Намерените находки показват, че историята на Аляска и като цяло Америка е много обширна. Коя част от видеоклипа най-много ви допадна, а коя най-малко ви допадна? Не забравяйте да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да видя и да чуя вашето мнение. За мен това е много ценно, приятели. И така,
Както ви обещах в началото на видеоклипа и в моите предходни видеоклипове, ще спомена всеки подкрепил моят канал със супер благодарност. За предходният видеоклип са ме подкрепили Рамзес и Чавдар Момчилов. Благодаря ви от цялото сърце. Оценявам вашата подкрепа и вашата помощ. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!